Много снимки, много нещо. Свърши ли са снимките? Защото като ме правя снимка не мога да говоря. Не ми тече мисълта. Айде сядайте тук, ако обичате, ако ще искате да почваме и така. Все мисля, че някой може да ме замеря с някой камък от някъде. Айде се направим един експеримент. Тук кой присъстващи в залата, кой е за оставка, кой не е. Ние местните медии сме за, защото ще имат избори. Ма нали знаеш, че аз не плащам? Другите си плащат. Видя ли къде е ключа за бараката? Даже са си харесали, примерно, ден да ме арестуват. Вече тук се казват, там ще еди, кога ще го арестуват. Това, че един катаджия не знае как да се оформи на обвинение, какво да направя? И като не е достатъчно информиран. Ами Наско Сираков ми се обадил най вечер и ми каза, че Пламен Стефанов, като е бил катаджия, му е искал 50 марки на времето. Кога едни катаджии почнаха да разбират повече от футболистите? Айде, аз съм футболист, може да съм прост за вас или за другите, ама има хора тук, с които работя, които съм се обградил, които са специалисти. Ние с уважаемия господин премиер сме говорили отдавна и заедно стигнахме до това решение. Аз го помолих, както и той ви каза, преди 20 дни да се ускорят проверките, но с срокове. Миналия вторник. Да речем. Вие много искате да знаете. Кога разговаряме? Аз миналия път тук вашите колеги питат, какви са ви отношенията? Гаджета сме. Те се казва, защото това е сериозно, значи да дойдете да... Вие ме взимате на майтап на ташак, бе. Ама сериозно, аз имам майка, имам баща, бе, имам деца. И вие си правите майтап в момента с мен.